Ало, При мен така да проверим бъде при мене. ко стана бе? При мен го стане така много говориш каза. Аз като това телефонно говоря каза, аз говорим гащото ми говоря. Да. Аз да говориш като много телефона. Да, Кажа да, аз искам, че говорим до гащото ми. теле. Ай, ти знаеш как да говориш бе, пиде? Ти знаеш как да говориш, няма страшно. Хей! Ко стана, яди бе? Още не съм. Още не си, кой чакаш? Аз да дам стата, да ядеш? Много знаеш бе. Сега ще дойда. Сега ще дойда, чакай ма там. Кога? Сега. Обичаш ли? Брака се, Венче. Обичаш ли? Обичаш ма? Колко? Кажи де. Кажи колко му обичаш. От сърце. От сърце обичаш ма. Да. И аз те обичам от сърце. Лишаш ма, идваш ма. Как избегах от тебе, бе? Как избегах на Не знам как се избегахме с теб. Да. Какъв бяхме и какъв станахме. Така е. Друго. Чуеш ли ме по тебе? Ще отвеш ли магазина? Ко? Магазина. Да. Кое искаш? Да пращаш ме на малце. Аз да звънвам тебе. Ти да ме звъниш. Не мога сега. Аз сега не съм до магазина, съм друго място сега. В момента. Къде си? В момента съм в друго място. Не знаеш, който бързо работа, бързо става. Който бавно работа става. Трябва да се учи. Трябва да се уча с тебе ли? Трябва да уча. Трябва да учам тебе. Да знаеш те са работи. Що не учиш мене, аз учам тебе, трябва всичко да учиш мене. И не казвам, съм в друго място. Сега не мога. Можеш. За кого може? Да кажеш. Кой мога да кажа? Виж сега, при мен няма никой момичета. Казвам сложно. Съм сам. Само за тебе ми се... За любовта ми се, знаеш ма? Ти ако мислиш имам друг, няма да обаждам тебе, няма да говоря с тебе, няма да иззирам никъде. Не съм друг имаш, не съм мислила. Казваш, ще стане. И като има малко, как да стане да отивам до магазин? Ако свършиш работата, бе. Като това ще, ако отивам на магазин, ти ще купя. Ако не, за да има.